хора, сега съм вечерта. Отиваме на вечеря. Ние сме тук вече до ресторанта. Ами пицарията го наречем сега, защото не е ресторант. И сега ще ви покажа какво ще се Всичко е резервирано тук. Всичко? Да. Ей, там има. Тъй като няма за съжаление. Какво да правим? Взем пица и да ходим в нашия хотел. Не, няма да. Всичко е резервирано. Ще седнем и тук. Там няма пица. То до нашия хотел има също пица. Къде? В съседното заведение. Колко е там? Нямам си на идея, аз да не мисля, че ще... Ами нали тук трябваше да едем? Добре, айде от тук ще поръчваме. Айде да ги видим. Живяха. Той е тук. А, да. Маргарита, пеперони, вегетариан, салсиче да имате. Какво е салсиче? Не знам. Доматен сос, моцарела, гъби и сос може би е някакъв салсиче. Искам да питам. Ела? Иди при там на бара. Извинете, салсиче какво означава? Към пица. Имаме, да. Салсиче е салам. Колбаса. Често по телефона, че няма място. Ей, хора. Е, там има. Натали! Капричозо. Ама, моля ти се, махни го този телефон. Не, Натали! Бега от там. Иде вика, падам, то плаше от тук нещо. Ниц 380 грама. Аз ще си взимам маргарита. Добре, една маргарита. Ти можеш да вземеш това с гъбите и колбаса. Салсиче. Ами не знам толкова, без да няма киселини. Взимам пилешки. Не ще го махна, например. За какво да го вземем, като го махнем? На прошуто. Не обичам. Доматен сос, моцарела. Просто си се снимам. Вижте колко тънък ход за плажа. Ужас. Трябваше да минавам с това, трябва да мина видео. И така хора до след малко по-скоро. Хора седнахме тук, защото се види на края място. Една масичка. И така. Виждам, че всички се хляма е покалена. Нещо сладичко. И така хора, пристигна ми пицата след 10 минути. Ще ви я покажа. Ето я. Махна си това усиликата там, защото е. Сега ще я. Много пари. Чесновите също. Имаме и чеснок със. Много пари, Надя. Мавай. То е доста тук чеснок. Много е хубаво. Нем. Не снимах под водата. Ами, GoPro-то ми не по долната и да, не по... Ами, ти като тръгнеш от хотела, нали имаш горе такова да минаваш по всичките заведения?
Не сте подминавали, да? Не по плажната ивица, а по следващата. Ма вие откъде минавате? Отгоре, по булеварда ли? Ма ние отгоре бех. Я се върни, ама аз не знам към кой хотел е. Кой хотел е? Синята къща е хотела. Да, ма ние не сме на хотела в момента. Връщай се ся и търси синята къща хотел. Да, що вървите по булеварда? Ма как бе? Ма как по булеварда бе? Долу има още една улица. Напори се казва пицарията. Коя е другата улица долу? Между плажа и заведенията има пак уличка. То не е уличка, минаваш такова през всичките заведения. Много. И не сте стигнали. Ние сме тук точно отвънка. И ще минете покрай нас. Да ти пратя ли локация? Къде сте? Препоръчваме за телефон. Върнахте ли се от нашия хотел? Аз ти препоръчвам нашия хотел, който се казва Да, той е в средата между моето и твоето. И аз не знам къде Добре, е. как се казва? Да, наша. Ух, но то не е така. Намерихте ли? Не те виждам. Не, Натали. Натали, не е така. Не е така. Да, така се казва хотела. Да, влизай към синята къща и тук някъде Ето ги. царят. Не. Да, после. И така, хора, това беше вечерта, тъй че